Здравейте, аз съм Диляна Радева или просто Диля. Днес ще ви чета приказки или приказка. Първата ще бъде компютърна грешка. Може би някои вече са чули, които са формулации. Но сега ще разберем. Усилията на Макс. Компютърна грешка. Днес вече всеки първокласник, освен в букварче или в книжка, го виждаме да се захласва в компютъра. В ръка с мишка, за тази мишка чупи сана и детската ръка нападна, но не храна, машинка хвана и си остана все тъй гладна. Зато и до всички котки трябва да се изпрати телеграма. Не дейте, всяка мишка грабва, търсете истинските само. О, така! Така е. Това не виждам никаква комедия. Не виждам да е смешно, но пък... да ви кажа честно. Не. Каквото да говорим. Мързеливец. Вместо мръсни думи да повтаря този мързеливец папагала, може да нагове буквара, заедно с читанката ми цяла. Щях тогава да го пратя някой ден на училище, да иде вместо мен. Помните ли? Не се ходи на училище. Купете папагал и го пратете той на училище. Бай, папагалчо, пиши и учи. Благодаря, че гледахте видеото ми.